Един много ценен урок, който научих по трудния начин. Който контролира емоциите си, контролира разговора, ситуацията и обстоятелствата, в които се намира. В този смисъл, всеки път, когато сте в конфликт с някого, независимо дали е ваш роднина, колега на работното място, приятел, романтичен партньор, много е важно да контролирате емоциите си, за да не ескалира този конфликт и да успеете да насочите цялостната комуникация в една по-здравословна посока. Добрите лидери и хората, които изграждат себе си, правят точно това. Те се учат на самоконтрол, а самоконтрола идва през дисциплината. Спорт, медитации, здравословно хранене. Ако правите нещата, които другите хора намират за сложни, вие изграждате себе си. По този начин се учите на самоконтрол. И когато следващия път се намирате в конфликт, ще успеете да деескалирате цялостната енергия и ще успеете да насочите разговора в нещо по-ползотворно за вас. Опитайте го, върнете се и ми напишете в коментарите дали ви се е получило.